Ogen i led. Pobrzo, pobrzo! Tessa, toczno za nas! Dobro nas, не мога повече да тичам. Чакайте, моля ви! Нямаме време. Феите ще дойдат съвсем скоро. Освен ако не искаш да останеш да ги изчакаш. Хайде! Виж, стъпки, минали са от тук. А сега са в капан. Тогава хайде да им покажем. Запомни, Лейла, животните в капан са опасни. Чухте ли това? Звуци от битка. Близо сме. Само така. О, не! Изглежда няма изход. Свърши се! Няма път, Огро. Аз ще кажа кога ще свърши. Ако това е дъното на измерението Омега, тогава трябва да копаем. Ако няма изход от тук, просто трябва да си направим собствен. Огром! Няма къде да бягате. Елай се би! Няма да се предадем без бой, момичета. Не, Лейла, не бива да победят. Морфикс вълна! Искаш да отмъстиш за Набо, но не си достатъчно зла за това. Блум, момичета, да не реши, че просто ще те оставим. Да се предадем, Огрон. Никога! Биливикс, магическо сливане! Ще ви трябвам и аз. Краят. Небула! Аз оставам тук. Но защо? Загърбих светлината заради мрака. Те ме накараха. Не, Небула. Все още има добрина в теб. Винаги ще е там. Вече не принадлежиш към тъмната страна. Кралице моя, прости ми! Изправи се, Небула, стани, приятелко. Здравей, Лейла! О,
Спокойно, всичко ще се нареди. Ние сме с теб. Добре си. Хей, слънчев лъч. Това не се вижда често в измерението, Омега. Вярно е, но днес е специален ден. Днес е първият ден от новия ни живот. Днес празнуваме мирът и истината. Дължи много на феите от Уинкс за тяхната смелост и саможертва. О, да, Уинкс! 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 Тук смелият Набу даде живота си, за да живеем ние. За него и за всички нас ви моля да почитате, уважавате и браните живота. Земни феи, върнете се в човешкия свят. Пуснете магията и го направете по-добър. Новата кралица ще може да продължите живота си. Нова кралица? Какво ще правите вие? Ще се върна при семейството си. Наистина ли се връщаш в гърдения с нас, мамо? Ваше Величество, но какво ще стане с нас? Рокси е много млада фея. Небула, искам ти да вземеш короната. Но аз те предадох и се опълчих. Прояви зрялост и мъдрост, когато призна грешките си. Аз мисля, че ще си добра кралица. Небула! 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 Трябва да се връщаме в гърдения. Ще дойда по-късно. Първо трябва да направя нещо, да върна Набу обратно в Андрос. Знам това, Лейла. Заповядай. До скоро. Хайде, Арто, хвани топката! Стига, момче! Любимата ти играе, хайде! Знам, Рокси ми липсва и на мен. Спокойно ще се върне. Здравей, Арто! Здрасти, тате! Здравей! Някой иска да те поздрави? Клаус? Познаваме ли се? Ами, така мисля. Аз не си спомням, госпожо, аз... Магията на магиосниците на черния кръг изчезна. Отвори ума си. Помниш ли ме, Клаус? А, Моргана! Имате да си говорите за много неща. Ние ще тръгваме. Чакайте, искам и вие да чуете истината. Хубаво е да си кралица на феите, но губиш връзка с реалния свят. Чели ли сте приказките, в които феята се слива с обикновените хора? Аз исках да живея по този начин. Исках да съм специална, без да използвам магия. И така ли срещна Клаус? Да. И знаех, че той е единственият. Влюбихме се и се оженихме. И скоро ни се роди момиченце. Бях готова да оставя кралството заради тях. Но тогава дойдоха магиосниците на черния кръг. Огрон бе неумолим. Той ме предизвика и победи. Ловците изтриха всички спомени за мен от ума на близките ми. Всяка следа изчезна, сякаш не съм съществувала. Но Огрон допусна грешка. Не бе уловил всички земни феи. Една беше твърде малка, за да има сили. И това те спаси.
От затвора ни можех да се свързвам с Рокси в нейните сънища. Говорех с нея и я предупреждавах за ловците. Другото го знаем. Но това вече е минало и започва новият живот. О, да. Имаш ново кралство, семейство и едно куче. Арто, ела тук, момче. Момче, вълшебните животни. По-бързо. Нямам смелост да погледна. Дори не мога да си представя какво са направили. Не ми казвай. Като бойно поле е, нали? Сигурно няма нищо здраво. Невероятно е! Ехо! Има ли някой вкъщи? Здравейте, маничета! Спокойно, Лейла, скоро ще дойде, ще видиш. Били сте много добри. Къщата не е била така чиста. А ти мислеше, че ще е лошо, виж. Няма прах под килима, няма никакви буклуци. Добре, трябва да призная. Били сте страхотни домакини на къщата. Какво става тук? Вие! Как не ви е срам? Здравейте! Дали може да му помогнете? Отваряме чак утре, но мисля, че може да направим изключение. Здравейте! Две вече не са изключение. Колко точно сте всъщност? Аз си мислех, че мога да си почина. Не, честно. Не съм приключила с вас. Само почакайте да свърша тук. Да спасим Вселената беше по-лесно. Не знам за вас, но аз ще спя до... Утре сутрин. Отваряме пак в 9. Може ли да вляза? Затворено е. Дори и за мен? Джейсън! Момичета, търсих ви навсякъде. Къде бяхте? Много дълга история. Но най-важното е, че се върнахме. Да, след като подписахте договор, ще трябва да се залавяте за работа. Вие не сте се отказали, нали? Вижте, там има хиляди хора, които имат същите мечти като вас. Ако ще се отказвате, сега е моментът. Ще има кой да вземе мястото ви на сцената. Никога не се отказваме, Джейсън. Тогава се гответе за уикенда. Ще организирам специална вечер. Специална ли? Прощална вечер. Ще свирите в Fruity Music Bar за последен път. Мисля, че е време да попътувате малко. Чао, дами! А сега какво? Скай е! Мисля, че денят още не е приключил. Съжалявам, Блум. Искам да остана, но мисията ни на Земята свърши, а отсъствам от кралството си твърде дълго. Трябва да се върнем в червения фонтан. Но след няколко дни пак ще се видим, нали? Да, но... Има но? Дори повече от едно. Започнали сме много неща в Гърдения. Като магазина за любимци, да бяхте видели колко хора имаше. А и музикалната група започна като забавление, но сега... Значи не знаете дали ще се върнете в магика, това ли ни казвате?
Вие сте фейте пазителки на магическата вселена. Да, знам, Скай, трябва да вземем решение. Имаме да мислим за много неща. Не се тревожи, скоро пак ще бъдем заедно. А какво правим ние? Кога отново ще сме заедно? Знаеш ли, Ривън? Последните месеци започнах да те разбирам по-добре. Разбрах, че трябва да се променя. И знам, че допуснах много грешки. Моля те, дай ми още един шанс. Не искам да те загубя. Не знам какво ще... Това, което стана с Набо и с Лейла... Не говори повече, Ривън. Не говори. Какво? Как да помогна? Лейла! С Набо искахме да живеем тук. Имахме много мечти и надежди. The story of me and you, when everything felt so right. You're a charming prince, with you I had my first real kiss. I didn't know what to do, 'cause I had to face the truth. Оглеждам се и всичко ми напомня за него. И за това искам да остана. Много съжалявам, че се сбогувам с вас. Няма да е лесно да намеря толкова добри сервитьори. Благодаря за всичко, Клаус. Много се забавлявахме. Говори за себе си. Оставяте ме в лош момент. Какво ще кажете, а, един последен път? Подай ми ги. Наречи го прощален подарък. Тези са за пета маса. Чакат си ги отдавна. За мен боровинков сок, моля. Това са момчетата. И Моргана. И Джейсън. И... О, не, не мога да повярвам. Директор Фарагонда. Какво правите тук? Как да пропусна шоуто? Толкова се гордея с вас. И с теб също се гордея, Рокси. Госпожо директор, ако не е късно, исках да знаете, че ако... Предложението ви е в сила. Много искам да уча в училище, Алфея. Не мисля, че ще има някакъв проблем. Колкото до вас, момичета. Искахме да говорим с вас за нещо. Доста го обсъждахме и решихме, че ще продължим да сме феи на магическата вселена. Но няма да оставим мечтите си. Може да не е лесно. Но ако наистина вярваш в нещо, всичко е възможно. Пътешествието ви по пътя на магията минава през гърдения. Тръгвайте... След минута сте вие. Да!